Kom goed met jou. Nee, maar goed. Poetje, maar. Poetje. Может быть, честно, да? Видишь, такая-то и то я за пикник. Павишь тёга, да? И ты глядишь вахуя. Помислих да не е нещо за тежестите и за напрежението на обтягането или нещо такова, но те няма тежестите, а? Ай, подозивам, че не е много по-скъпо, в крайна сметка. Може би доста и по-скъпо или нещо такова. И сега гледаш охрана. Жълто. Това мисля, че означава, че този е отворен, а следващия е затворен. Тоест, може би може да има някакъв и дъжд влак с това. И той е по-висок някакси сякаш. Да, осветен е. Хора, да, полетава. И вратата има надежда и да започна. И ако има, няма ли да ти хвана? Ако има ток, от тока му, който се свива. Това е така да се проверява, а не така, защото ако те се свият така и се зададат нова, е така. Ако има, ще хвана обаче се свива. Да не е подозрително. Казва, че това може и да е функционално. Човек би казал, че не се използва много.
та вентилация, дали тръгва ток по парапет. Виж, горе има някакви постройки. Горе има някакви постройки. Изоставане. Всъщност, може би една постройка. Влизаме. Ай. Ей, виж какво има тук. Купай си по-скоро прилично за осветлението, макар че. Е, отивам на камунала, но това нищо не значи. Може и за вентилацията да е. Да не го пробваме, а? А тия плочи, някой от тях може и да се пропадне. Ако се е създало вътрешно напрежение. Няма нищо, бе.